Преди да започнем днешното видео, няма да повярвате какво се случи. Намерих още една турба от фенарта от Стара Загора. Беше се мушнала дълбоко под спалнята, в целия калабалък, когато съм ги преместал, нещо съм ги избутал и край, там е останала. Сега малката гледаме, че дърпа нещо отдолу. Поглеждам една турба вътре с ето всички тези неща. Старозагорци, благодаря ви, уникални сте. Страхотна атмосфера, представянето на книгата беше уникално там, наистина ви благодаря за целия фенарт, за това, като видях тази турба ми стана много тъжно, защото сигурно някой от вас е гледал и двата клипа, които бяха по 2 часа, в смисъл по час и половина, че общо 3 часа видео, и ако не си я видял фенарта, му е станало гадно, за това знаете, че ви обичам и искам всеки, който отделил време за мен да направи фенарта, аз да отделя време за него да го покажа в клип, така че съжалявам още един път, че съм го пропуснал, просто така се е случило. Важното е, че го намерихме, късно го намерихме, затова преди този клип започваме с него и изсипвам цялото съдържание тук на бюрото, направо да го разгледаме на бързо, хора. Сега тук има един отворен мистери бокс. Вътре има, отвориме, вътре има чашки, хора. Първо започваме с едно, натиснете звънчето, минаваме към две, ударете по един лайк, вижте колко готини неща. Три. 1 милион абоната. Не знам дали ще фокусира камерата толкова бързо. И номер 4, subscribe. Така, благодаря много на автора на този Mystery Box. Малко се е посмачкал, извинявам се за което. Имаме гирлянди. Сигурно те са отвътре тези неща. Ето ги гирляндите, ние ги правихме в училище, те са с цветна хартия. Много са готини. Така, ето още от тях. Имаме една играчка за малката, която е с батерии. Нейната секция, която е малка тук, защото е само една турба. Имаме някаква монета, която е пластмасова. Така, това какво е? Фейк пише нещо. Я да видим какво има вътре. Фейк мистери бокс. Окей, добре. Оставям ги всичките неща тук и продължаваме. А, може би това е било вътре. Слави. Ти си уникален. От Цвети. Предполагам това е мистери бокса. Мерси Цвети, ако от тебе наистина ти благодаря. А тук има един много готин колаж с... Дано да се вижда хубаво на камера, защото малко по-близо съм е сетнал. С почти всички неща, които правим, като гледам. Топ 10, игрите. Отзад е написано печатно. Е, това ще го прочетем много лесно. От Калоян. Здравей, Слави. Надявам се да ти хареса фенарта ми. Видеята ти са много готини, особено топ класациите. Пожелавам ти да стигнеш 1 милион абоната. Книгата ти ми хареса много, наистина се заслужаваше да я взема. Благодаря ти много, Калояне, и е наистина много готин фенарта. Така че оставям го ето тук. Имаме тук един крол. От Максим. Благодаря ти, Максим. Продължаваме нататък. За Слави, Стара Загора. О, имаме писмо. Ето, показвам го и него. Ето така. Гледаме какво пише. Топ 10 странни места в България. Да, тогава беше излезнал точно епизода, майче. Слави, пожелавам ти да имаш 500 000 абоната. Ти си най-добрия влогър на света. Обичам те. Обичам да играеш на Тривиадор. Пожелавай да си забавен и добър. Благодаря ти много. 27.01. Това е от Рая Ан, Стара Загора. Благодаря ти много, Рая. Край на играта Тривиадор сериите. Между другото, записвал съм един епизод на този етап, така че ще го видите скоро. Един по етап за Слави. Най-добрия влогър от Дориан. Ето и неговата рисунка. Поставяме тук. Отзад има бележки. Това е от Манчо и Радо. Показвам фенарта и сега ще се опитаме да прочетем, защото гледам, че е писано ръкопис. Здравей, Слави! Ние сме Манчо и Радо и сме ти големи фенове. Благодаря, момчета. Пожелаваме ти да станеш по-добър на Fortnite, много успехи в класациите и скоро 500 000 subscribers. Благодаря ви. Да се живи и здрави жената и дъщеря ти и разбира се и ти. Благодарение на теб научихме много неща от класациите и са много интересни. Продължавай така да правиш класации и топ факти за Хитлер. Добре. Жив и здрав, само нагоре. Извинявай за писането и... Това не мога да го разчета. Бележката отзад и рисунката не намерихме. Тиксо. По-добре е, че не сте намерили Тиксо. Все пак не сме варненци, а старозагорци. Да. А, така. Браво. Това беше готино. Варненци, Тиксо, мощно. Това е при тях. Здравей, Слави, аз съм Яни. Пожелавам ти да си жив и здрав и да минеш PewDiePie по абонати. На работа, но продължавай се да правиш невероятни клипове. Ето неговото писмо. Отзад имаме и... чакай да няма някоя рисунка вътре да изпусна. Не, всичко е наред. The Clashers, Top 10, 15, Fortnite и всички неща. Лайк, субскрайб, звънчето, ревю. Това е положението, хора. Минаваме нататък. Я да видим какво имаме тук. Двоен... О, хубаво, вижте какво става.
така, ето от предницата, сега да прочетем какво си ми написал. Здравей, аз много обичам да гледам видеята ти, както и класациите и гейминга. Гледам от съста, възхищавам колко бързо събра абонати, продължавай в хубавия контент и гледай само напред. Поздрави, Александра П. А как се казва кланът ти в Brawl Stars? The Clashers и The Clashers 2. Благодаря ти много, Алекс, за красивата рисунка. Вижте колко хубаво е направила Brawl Stars. Така, я да видим, имаме една зелена турбичка. Това е за Слави от Тихомир, град Стара Загора, която е чатната с Телбот. Затова вадим тук. Турбичката оставяме долу. Я да видим какво има тук. Слави, дано ти хареса моята рисунка, да ти е жива и здрава дъщеричката, снимай повече на Fortnite Brawl Stars играни, продължавай напред и нагоре към 1 милион абонати и идвай по-често в Стара Загора. От Тихомир Георгиев, град Стара Загора. Благодаря ти много, Тихомире, отварям аз да видя да няма нещо да не изпусна. Мерси много за рисунката. Тук имаме едно звънче, символизира нещо, хора, да знаете. Така, тук е някаква бисквитка, това сигурно от Мистери Бокса. Но тук имам нещо специално, някакъв ключ. Я да видим сега. Това е мистичен... мистериозен ключ да отключва съндъка с мистериите за нови книги. Хора, това е много красиво нещо. Ще го разпаковам да ви го покажа и на вас. Еле. Сега дано камерата да фокусира хубаво. Това е ключа, който ще отключвам нови мистерии за нови книги. Супер яко пожелание, благодаря много. От кой е обаче? Защо не пишете от кой е, хора? Благодаря много, който ми го е направил, оставам го ето тук така. Мерси много. И това, хора, последното, имаме една книжка и това са приключенията на Лук Чо. Хей, да си го спомням, като бях малки. Да им написана ли ми е? Да. От Михаил Георгиев, напред към 500 000. Благодаря. И на всички, които са ми подарили тези неща, извинявайте отново, че се забавих с вашето отваряне. Наистина турбата беше много дълбоко под спалнята. Хубаво, че беше малката, тя откри, че е дръпна, тя пипа навсякъде сега. Да, благодаря за подаръка, Михаиле, благодаря за целия фенарт и всичко. Сега е време да продължаваме с клипа. Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте естествено, че с Clash of Clans и се извинявам, защото един месец се нямаше тази игра и да съм абсолютно честен и искрен с вас, малко съм е позанимарил. Не играя толкова често, сега знаете, Brawl Stars, цъкаме яко, гледам по-често епизоди на нея да има, защото я играе повече. А тук малко селото оставено на самотек и както виждате, билдерите се почиват, ама не, защото няма какво да... Не, даже се объркаш, тя каза, че има какво да правят, обаче не, те наистина няма какво да правят, както виждате. Само стени и тук някой друг апгрейд, сега съм пуснал Айс Голема, лека по лека само Дарк Еликсир апгрейди ми останаха и оградки. Това е положението. Чакам само да ми дадат малко... Кво е това? Нещо ми се видя странно. Да ми дадат малко... Трупс и скачаме, пък през това време, докато се сети някой да донейтне, ще видим какво се случва с второто село, което, изненада, също е леко занемарено. Пишете долу в коментарите, вие играете ли още Clash of Clans или вие занемарихте като мене. Сега има си хора, които са фенове на играта, аз гледам да се развивам, да не изоставам много-много, но просто нямам толкова време, колколкото преди, примерно, да играем. Сега, ако нямаше Brawl Stars, окей, това ще ежда, защото реала, знаете какво ми е мнението там. Но тук нещата изглеждат ето така в селото ми, цъкаме стени и другото село даже не съм го играл много. Ама какво да се прави. Така, хайде за това да се опитаме да поразвием, да видим какво може да пуснем като апгрейди. Трите кена на дабълите са ми готови, което е окей. Тук имаме мега тесла на 5-ти левел. Мисля после какво, колко имам. Чек да видим, те са на макс, супер и трите. Не знам какво да пусна. Вие според вас какво да пусна тук? Кенаните, единичките? Както и да е. Давайте сега да разцъкаме малко, защото ще играеме нещо интересно. Има макснати уичове и ще тествам макс уичове. Това съм решил днес в този епизод. Малко да се погаврим, да видим дали ще ни се получат нещата. Ама и ще оставим едни гиганти за всеки случай. Така, чак само да го разгледам това. Вижте го къде се е изхакал всичките air defense от едната страна, което ми дава перфектно основание да направя ето така. След което по два уича от всяка страна и всички останали ето тук. Дано само... Ай, по-бързо чупи, бе.
така, добре. Сега, целта ни е да пробием да вземем две звезди. Това е. А тази цел може да бъде постигната, ако не спрат да ми летат гигантите. Защото... бая, излетяха. О, тука... ау... оу... ау... работата много зле. Масовичовете нещо не ми се отразява добре. Между другото не съм играл масовичове почти никога. А, те бачета дали ще... не... 31%, жестоките 31% ударихме нещо. Тая база е подценена. Аз пощо играх отдолу? Трябваше отгоре. Трябваше да си я цъкна отдолу. А, да, 24% е това, само че е взел там хола. Ще падна, дайте да му изгледаме атаката. Това е направо нереално. С 6 пеки. По принцип с 6 пеки са ме взимали. Откъде трябва? Топът от едното място. 15 левел, да. Представете ли с това какво се е казал, леле, 24% сега ще ме вземат и охо, изненада, няма такова нещо, ти взимаш играта, човече, това е. Еки, обаче май не се играе така според мен, а? Вие ще кажете долу в коментарите по експертите на те. Между другото, на второ цело не съм чак толкова добър, на първото по-може да ставам за нещо, ама тук съм тален леш. 20%. Ужас. Добре, пеката е яка единица, но според мен би трябвало да се комбинира с нещо, за да е по-ефективна. Докато имаме още последни секунди, не знам, наистина не знам какво да пуснем да апгрейдвам. Тук имаме една кула готова, предполагам, че и другите ще е готино да ги пуснем. 2800, дали ще можем в рамките на този епизод да ги изфармим? Със сигурност не с Mass Witch, или поне не с моя Mass Witch атака. Хайде да видим сега. Добре, трябва да се пазим от... ето това, то пък вие не може да го видите. От балончетата и от... какво беше сега това? Fire Thrower, Flame Thrower. Вече ги забравям, хора. 100 игри станаха. Не може така, не може. Добре, пускаме стандартната процедура. Два така, два така, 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 така и отгоре. Видим сега дали ще не се получи неща. Това е най-лесната атака, хора. Пускате Mass Witch и си чакате. Е, това е положението. Само не трябва да мрат тъпите уичове, обаче те много мрат. Сега ще докопаме ли там хола този път? Чувам този звук тук на слушалката и лошо ми става. Уаа, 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 и мрат яко. Не, Mass Witch май яко нърфнат. 33% този път. Не, връщаме се. Край, това беше последния Mass Witch. Достатъчно жетони изгърмяхме, както се казва тук в тези атаки. Приключваме. Сега какво ще имаме надежди да направи под 35% или абсурдно? В началото на епизода си казах, сега ще пукаме Mass Witch, ще ги разцепим, защото са ми махснати. Ето, вятър. Арпа и ти, бе. Колко ме взе? 46%. Край вече, приключваме. Приключваме. Сега, ако нямам кинг... а, добре. Това даже няма нужда и от бомбари. Пускам мощно... кенани и такива. Истинската атака, хора. Какво занимавам с глупости и уичове? Боже. Вижте сега какво става. 100%. Ето така. Сега съм съсредоточен и не говоря много. Ако се чуете защо съм си умълчал. Така. Наблюдаваме единствено вече кинга. Кинга и аз. Батъл машин е тука. Аре, свалете го! Това крашър викам да го свалят вече, защото... добре, тук поне ще стигнем до звезда. 100% май няма да стане. Ааа, още едно абилити. Макар че с малко късмет... не, много са бавни кенаните. Пак добре да е. Малко качили е по-добре, отколкото Mass Knight Witch атак. Я, какво ще кажете? А, не бе. 70%. Може би трябваше да заходя от друго място и щяха да са 100. Както и да е. 70% хич не е зле. Ще е победа. Ето това е. Значи оставаме с стандартна. Може да напишете някаква комбинация долу от армия в коментарите за Night Village-а. Сега то обаче има много ограда. Така че ще жертвам едни кенън картчета.
Всъщност няма да жертвам Кена картата, ще жертвам от тези. Защото мисля да направя нещо по-нестандартно от типа на ето така. Продължаваме. По-широко ще ги пуснем, за да мога да пусна и по-широко Кенън картите. Целим таунхола и 50%. Мисля, че с това пускане ще ги постигнем тези две цели. 27% таунхола ще падне със сигурност. А пък с малко повече късмет ще стигнем и 50-ката на тази доста по-силна база от моята. Между другото ми се падат значително по-силни играчи, отколкото съм, ама айде няма да им сърдим, матчмейкинга е зле. Както винаги. Откакто съществува света на Clash Royale, Clash of Clans, матчмейкинга, пълна леща. Това е. Да видим, 55% бива, ма какво 60 спрат. Да с... по-сигурно над 60. Добре, това беше. Е, победа! Добре, продължаваме да мачкаме с моята армия. Аз паднах и на купи, защото си експериментирам с различни армии, които не познавам. Ух, това са още по-сериозна ограда. Откъде да те вземем теб? Откъде бе, приятели? Откъде? Тук мисля, че може повече за процент да играем. Така, малко съм се умълчал, защото съм супер съсредоточен. Така, пуснахме една хубава вълна от кенани, виждате, смачкаха всичко заедно с бомбарите. Сега се надявам да пуснем още бърза вълна на батъл машина и нещата изглеждат добре. Мисля, че ще стигна спокойно до таунхола, билдърс хола всъщност. Ама найде по-бързо се насочва. Много са бавни тези кенан карти. Това им е много голям кусур между другото. Добре, 53, доста добре. Тук даже имаме изгледи и стана и повече от 60. Особено с комбинацията ето тука. Отгоре нещата приключиха. Затова се надяваме тук да продължим. Имаме и гигант, който взема от мортъра. Тук ще станаха вече 70 и косурме хора, браво. Доволен съм. Гиганта все още привлича. Тук ще дърпнем едно абилити все още. Това, ако имам късмет, може да стане... Не, не може да стане вече 100. Умря ми кенън карта. Тук ще помпим. Ей, накосам. Добре, приключваме 83%, което е... Само другия да не е някакъв вундеркид гений на Clash Royale. И точно това, което си мислих, стана. 100% ще ми вземат. Това какво... Как стреля така назад това, бе? Видяхте ли го? Ах, добре. Празнувай победата сега. Продължаваме нататък да направим, да видим колко атаки може да вземем. Добре, тази победа си е твоя, признаваме. Отиваме на следващата битка. И да видим тук как може да вземем нещата. Странично влизане, хора. Странично. Тук ще пуснем 1, 2, 3, така с 2 да взимат процент. Тук пускаме 1, 2 с 1 с още 2. Център. Пускаме повече с още гиганти, абилити и вече повече кенън карти в центъра. Така. Само че нещата нещо не ми се получават по план. Много бързо ми пада батъл машина. Не, моля те, не умирай. Моля те, веднага. Не, защо? 33-35, давайте момчета. Тоест нямаме момчета, тук останали живи, освен бомбарите, ако те се считат за момчета, но... Хайде! Хайде! Само двама! Можете му! Браво, бе! Браво! Те, кенън карти, дали са момичета? Че успяха. И готово на 55%. Тук ако чакам... Не, няма стане, има Тесла и Мега Тесла, там няма как стане. 55% бива. Бива, добри резултати. А, тук 59%. Пак ли? С Мега ПКИ трябва да освоя тая армия, ми се струва. Гледам, че доста атакуват с тея пеки, силни са.
И ето тук изгорях. 66%. Ей, не ми върви нещо, не ми върви. Днеска и на Бро, и Бро Старс епизод записах, хора, и там не ми вървеше, и тук не ми върви. Какво става? Продължаваме. Ето, тук ще го тествам това. Тук има и дупка базата, хайде ще... Капан! Знаех си, че има нещо гнило. Избързах. Добре бе, защо батъл машина трябва да се набутваш винаги между всички шамари в базата? Не може ли да си крутуваш някъде на някое рокет лаунчърче, на нещо по-лесно, а трябва да се набуташ къде са всички дефенси, просто. Нямам нерви вече. И те па да вземат да направят нещо ново в тоя Night Village. Нищо ново от както се е пуснали. Два Town Hall представих 7 и 8 и това беше. 61%, което не е зле между другото. Да видим дали ще може да стигне малко повече. 64, 66, 66 имаме ли? Имаме 66, 67. Ще станат ли? Любимите ти оградки. Любимите ти си оградки. Давай. Ей, браво. Браво, 68. Включвам, не ми се чак повече. Това съм го бил. Казах аз. И така, буста ми е приключил, скъпи приятели. Поизфармихме малко. Я да видим нещо за апгрейдче тук в лабораториката. Иска още леликсирче. Та така, я да видим сега. Обещах ви, че ще направим една атака тук. Фул съм, пускам да търси, което ще бъде отрязано. Знаете, тук се чака малко повече. Макар, че смъкнах купите, па да видим. А, тук ли сте, бе? Чакало се малко, си мислих аз. Чакало се малко, се казах. 7 минути. 7 минути е така стои, чакам, честно. Защото не мога да... При слушалките вече пат, не мога да отида никъде, защото ако светна и трябва да бързам и няма го чуя. Така, хай да видим тоя обавец сега откъде да го вземем. Той му прави 100 от раз. Гледай сега какво става. Е, от тук почваме. Класика му прави. Абсолютна класика, 100%. Гледайте, само гледайте. Ако не му направя 100, се прекръствам с фамилия Слави Клашаров, честно ви казвам. Толкова ме изнервяха. Вижте къде си пуснах джампа. Не, с този джамп директно съм се прекръстил на Слави Клашаров. Гигантите ги чувам тук в слушалката, как мрът ми става лошо. Заради джъмпа. Слави Клашаров тире грешния джъмп. Мога да се прекръсти. Все пак ще му вземем малко лута. 100% няма стане, така че от тук нататък Слави Клашаров. Отивам утре в съда да сменим му. Че и лут много не взехме май според мен. Той не беше добър, но не ми се чакаше повече хора. Какво да направя? Те, защото повече съм в мините, аз не погледнах. Добре, 69% бил. Не ми се чака повече. Честно ми казвам, не ми се чака, изнервям се. Изнервям се. 297 е поне бонус даден някакъв тук. Я да видим какво става в трежерито. Има ли сок? Има. Взимам си го и продължавам стеничките. Чакайте, аз запълвам тук дупче си, където имам тук там. Ето така, 4 милиона хора. 4 милиона, вижте още колко много имам да оправям. Луда работа. Та така, чай се седем тук. И да си поискаме още едни. И така, хора, добре сме, добре сме. Та това е, скъпи приятели, надявам се днешния епизод на Clash of Clans да ви хареса. Пишете долу в коментарите, ако искате по-честичко Clash of Clans. На мен не ми е особено трудно да ги записвам, обаче не играя играта толкова често. Хубаво е да показвам игри, които играя, които се развиваме. Тук не се развивам много, така че оставам на вас да решите долу в коментарите, пишете. И разбира се, ако искате, трябва да разбиете този лайк бутон и да се абонирате за канала The Clashers Gaming с камбанка, ако искате да получавате известия, когато качим нови видеа. Това е положението. Чао от мен и до нови срещи. We'll be right back.